Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Момент се влюбих в теб, от първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Ще бъда с тебе в добро и зло, ще плачем, ще се смеем заедно. И няма аз да те предам, света в ръцете ти ще дам. И на сладвеният ни ден с бяла рокля ти пред мен сладвен бус танцувай с мен. Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сладвен бус танцувай с мен. Се умориш и не знаеш как да продължиш, ела на рамото ми поплачи, аз ще целувам твоите очи. Когато дойдат в живота хубавите дни, когато дойде в живота радостта, не забравяй, моля те, помни, обичам те завинаги. Не се слабен ни ден, с бяла рокля ти пред мен, слабе бус танцувай с мен. И при всички каза да, да си моята жена, каза да на любовта.
Te mo si na me nari ko Ferrari
Повърна ми джули, месиум костил. Ла-ла-ла-ла-лам, а кава не ва сон. Мукен гили е към вече скири. We'll be right back.
само на пути. Вие кой не е едно пара? Снимаш ли в момента? Да, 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 да. Да, сте спирам да снимам. Да ни говорим си за двач. Все предснение, ние ще ги режим. Говори си на воля. Гъзъм се много прича. Чакай, чакай, няма проблем. Зари? Не знам. Това е много знак. Изчакай, дядо, сега ще го бъдам. Айде, кубицата. Охли. Охли. Ажде, о, как да ни обичаш? Да, да, аз го намерих това чето бързо. Тази от скозна кола, как да го разбирам. Аз така съм имал преди две седмици. Продавам ли Давай! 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 Давай
джентълмени много се представя летния хитър Ангелов и Лео Бен. Ей, хапипи, към ти дуба! С нокче са в мен и батко, че ма върза. Как, добре ли? Или повече? Добре, така, не. Ей, що казвам, че стискай, значи ти хлопа. Да, значи ти хлопа. Аз ме питам, тя вика стискай. Добре, ей, така. Стой си, ето тук, значи. Ето тук, графички. Не знам, батко, дали има. Има. Защото и на Данчо. Да. И на Данчо цвечето му падна. Вики, при мен. Като жирам. Ами, на включенам ги климатики мъчени. Как няма, дай му! Ако няма да ознекаря. Ето виж къде е климатика, не е сложен. Качо ми го дивърци. Друто пука. За тебе е тя. Горе. Горе, ма. Хм. Та май е с два номера по-голяма. Тази е по-точна. Та е по-точна. Ами тогава комъша се изръси, бе. Комъша се изръси тогава. Не е ли така? Така е, ако ме помагай. Я да видим сега лише, точно, ще помогна с 5 лева. Е, що ми са приплати лише? Ами, каза качеда лъски. Стари два, нямаш ли бе, стари два. Аз си имам. Дай ми стари два. Не мога. Остана в другото секунда. Ами, съжаляме, който са. Мики, мога пречиш друг песен. Но пречиш. Тя има правото, бе. Тя нашето момиче, бе.
Кажи ма ми. Няма кръв. Не, за тата само е кръв. Не, за няма ли кръв? Няма само една. Чакай, кръвички е. Кръвички е. Моля да правиш ли? Не можах ми да правиш ли? Моля да правиш ли? Случва се. Не можеш. Една кръвичка не трябва само. Аз ще мога. Знам, нали каза, че не можеш? Бълката не е доволна. Не си доволна? Виж какво може си си. Ай, той че е мена, че седа човече. А, защо сме на другата страница? Всичко имам да изкупам. Добре, батко ми. Изчакайте малко. Лена, помогни за главата. Айде, да. Чакайте да се. Даже една таблица да я махнете, да не пречи на вата. Да, че обсудете таблица. Давай си. Ето, аз съм тук. Повече не може булката. Край. Въобще не може повече. Комата дърлиша си. Комата трябва да се на комата. Комата е тук по принцип. При мен е трябва. Качо, Качо, айде върли Качо. Качи, издай може. Качи, Качи. Качи, издай, дай ми се. Ала, би кажи да аз катам. Аз се нека да дори нека да дори. Аз ли бе? Аз ли бе? Той не е нека да ги така. Аз ли шо? Мога ли? Мога ли? Така, но. Микито на шо. Само шо. Аз ще го сипя, не е проблем, ама... Баре на стрелите, идва, идва. Идва ли батко? Идва. Айде, добре. Над това шо, батко, леко са. Трябва да мачки да е, кота е дичал. Нищо, да. Ай, ма трябва. Аз съм трябва. Не, не са. Някакво мама, ма ни чуй. Айде, мочува. Ни бе. Добре, айде. Кой е заключил първи? Кума и комата, след това майката и бащата? Или? Готово, виждате. Дига кана осастро, да на кичин дасла. Добре, осастро. Не, лако састро, лако састро. Прави съм къде си? А, кай кана ой? Ту, ту, давай. Осоман ги на мандър ги не има. Парица, писмото за никъде на стана. За никъде. Чакай, много си хубава. Чакай, сервиш. Татко съжалявам. Добре, какво знак? Той е мънка ще га кичи. Така ли? Да. Добре, ще ми тук кичи. Вика ти си искач тук. Не, не бе, няма проблеми. Добре, ли така искач, айди кача. Кичете, да, кичете, е готово. Айди, това да си да си кръфички. Давай сватя, ама ни снак, давай сватя. Не за това кърва, давай батко кичи да тобора. А, вика кичи. Мас лицо кръсна, това ще упроси. Да, то ваше. Присъединяйте сами, иначе като излязат, това ще изпочва. Айде сега. Да, айде да са. Така, аз ще да помня. Да. Ето, но мама, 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 Таблетка? Какво са обсидончите? Първо един, после другия. Да, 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 да. Чо ти? Ели дадоха ми така. Само се изначат. Не, че ти е шамар. После хубаво, че се ще слагам музика много хубаво. Да. Ще ги направим. Ай, не само. Ще ме да речи. Не. Не. Аз сигурно. А, става, става.
Така, да, перфектно, перфектно. Дай един на другия. Много дръгаш. Извинете. А какво да попалим? Къде? Кана бътърна паста по чиндор. Е, това е... Ааа, не сте събе. Чакай малко. Ваш мат хвърсот. Та сухър си набрам сухър. Чакай сега, ако мадът ще напомня. Как ще успеем сега? През масата, през масата. През масата. Скучи. Ето. Леко. Кой си потен с чашки? Да, да. Ти кава? Не си трябва на здравица. Не, трябва на здравица, да направим издържа. Не, не сми. Ей, сега празих ми обувката, зато и си добре. Не свеждаш, да? Матко, извеждаш, я? И после бащата и върши това. Да. Аги, Стефки, остава която да се усвои. Всичко е тук. Комица. Не, ойски. Нищо. Да, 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 да. Нищо, нищо. Добре, добре. Да, да, да. Конец има. Лука, по-бълго. Лука, ще пишете. Лука, те са съвредно. Добре. Искам чашка, че много ще играй болката. Да не пи, тя си. Бебе. Бебе. Коля. Голямото мамо, шишето! Хайде! Да, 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 шишето! Учишмата, учишмата, нали? Най-добре! Мадам да са! Виж бе! Нищо, нищо! Хубаво е за пари, е! Айди! Давайте, давайте! Айди, на здравица! Да, да, те си стри! Мики, айде! Айде, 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 може ли да задържи тялото така, чудесен си, супер си, да, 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 да. Голяма работа. На здраве. На здраве. Да ти сладък живот, всичко да ти върви, намети масло да ти върви. Бог да ме благослови, да ме напредства в живота. Всичко да ти върви, да. Така, Кирил. Така, момченце иска. Кога да ме благослови? Ми тръгва ми напред сега вече. Не, първо бащата да излезе от пене да завържи колана. И после цигана. Каймахала, каймахала. Каймахала. Как се прави сега? Бичет! Чакай, после така. Чакай, ти малко ти се вътре. Айде, айде, айде. Yeah!
гледаш на цари. Thank you.
amore. Ti amo amore. Ti amo. Ti amo amore. Amore mio mio, tu mo amore. Mangas tu. Tu te put mangas tu. Tac, tac, vous voulez sortir avec moi, vous voulez, le voulez-vous, mademoiselle?
Дарочка,
Да, Ajde, mu kaoski dao.
çok güzel. Haydi. Haydi. Uyandın da güzelim başla. Yemin ediyorum bu billah. Adını da yazdım.
Да, да. Каквото и да става, каквото и да се случва, и без реклама дори да сме, какво е важното? Да сме заедно и щастливи. Аз и ти. Най-рад си купил се. И това беше Айде БГ. Роман ТВ. Това е хубавото, бачо да си ти добре, както и аз. Реклами може да направим през 2 часа. Те тия битиви да не са по-назад от нас. Аз че ние сме добре. Удобно ни е. Джаза. Джаза, виждаш. Кога ти мога да си пуснем 20 за 40? И 20 за 40 можеш да пуснем. Е, забрах си лишната карта. Просто няма как да. Ще го ще се бра, как ще включиш? Бабай, добре. Хубаво, това не се няма. Ще се съсне ли, когато тя иска 20 за 40? Моля. Ти се съснея ли, когато тя иска 20 за 40? Ами, за съжаление ще бъда. Няма как. Зарал, че няма ми не пие. Казино не входи. Затова, че аз пък го правя двойно. Нали сме? И с това може да приключим вече. Да.